Всички знаят кой е шеф. Найден Джошуа тук. Айдо Благоевград, Амаро, Владо, Акелески, Бен и Никол. Кат минат всички се обръщат, всички гледат, знаят кой е шеф. Найден Джошуа за децата си и майка имат като стомана. Е тя Валентина, е тя и винаги ще е така. Благоевград, запомнете, Найден Джошуа е отпред. Валентина до Найдени стават непобедими. Найден Джошуа е сила до край, който е с нас, никога не пада. А Владо и Никол са богатството на Найде и Валентина. Те се семейство за пример в Благоевград, запомнете го. Найден Джошуа сила призната е. Айде Никол, айде Владо, имате сила голяма зад гърба ви, баща ви Найден, майка ви Валентина. Всяка майка Владо, Никол не ражда. Това е кръв, това е съдба. Найден Джошуа, Валентина живота си дават със своите деца. Валигарми на Найден и Валентина винаги ще им върви, а на душманите ви казват: "Астала виста, кучета".